Влизаме в новия филм като най-големите филмари, за да ви разкажем тази невероятна история, посветена на Цезар и Снежанка, две салати, които се влюбили от пръв поглед. Цезар бил от супер богата фамилия, която се занимавала с незаконна дейност. Неговата роля била да наследи картела на баща си и да започне да мачка и муфти наред. Снежанка била също от богато потекло, което на времето също се занимавало с незаконни неща, но в момента го играело почтена фамилия, а дори баща й заемал висок политически пост. Двете фамилии се мразили максимално и често се стигало до свади, когато се засичали на улицата. Цезар и Снежанка обаче никога не се били виждали на живо, само от време на време се мяркали в интернет. Една вечер Цезарчо решил да разпусне, както само той се знае, и отишъл с картофената салата на дискотека. В същото време Снежанка се канела и тя да разпусне малко с братовчетка си Туршийка. Цезар и неговата вярна приятелка картофената салата влезли в дискотеката като истински VIP персони. Всички маслини и краставички веднага им отстъпили място на дансинга. В това време Снежанка и братовчетка и Туршийка нахули в клуба с арогантността на хора, които знаят, че татко им може да купи заведението и да го превърне в кетъринг за предизборната му кампания. И тогава се случило немислимото. Цезар и Снежанка се засекли. Очите им се срещнали точно на бара, където и двамата си поръчали двоен сос. Ти си онази Снежанка, прошепнал Цезар, докато листата от айсберг в него потръпвали. А ти си самият Цезар, отвърнала Снежанка, а чесъна с дресинга и за миг замръзнал от вълнение. Беше любов от пръв поглед, по-силна от дресинг без консерванти и по-въздействаща от домашна майонеза. Но уви, съдбата била безмилостна. Точно когато решили да избягат заедно и да заживеят далеч от омразата на фамилиите си, може би в някоя закосвалня в друг квартал, враждата отново дала своите плодове. Внезапно в клуба нахули две банди, мафиотските майонези и политическите пиперки. Всичко било като сцена от екшън филм, пръски дресинг, летящи маслини, а Туршийка, която явно си беше пила туршията, се опитала да избяга, но се подхлъзна на маслинена костилка. Фаталният момент настъпил. В хаоса някой бутнал бутилка от цет, която се разляла върху Снежанка. Цезар се хвърлил да я спаси, но било твърде късно. Киселината я била съсипала. Не, любов моя, не мога без теб! Извикал той и се самопоръсил с допълнителен пармезан, за да последва съдбата й. Всички в дискотеката замръзнали. Тишина. Никой не можел да повярва. Картофената салата заплакала или просто е било станало топло и майонезата й се била разтопила. Туршийка проклела деня, в който решила да излезе с братовчетка си. А родителите им, те така и не разбрали нищо. Просто на следващия ден някой сервитьор ги сложил в едно и също блюдо и ги сервирал на VIP гостите в клуба. И така завършила тази велика и нелепа любовна история. Урокът: ако си салата, не ходи на дискотека. Ай!